Бълтията, дигни бълтията. Кой стиг? Кой стиг? Дръж, не пускай. Погни в камерата. Не пускай. Дай интервю, да. Чакай да му стане хубаво. Още един път. Дай интервю. Здравейте на всички фенове на Рада в прашката. Искам да се обърна, искам да направя едно обращение към Азис. Азис, обичам те. Ако не ми пуснеш, ще ти порежа газа с тази балтия. Искам да бъда твой любовник, да те чукам сексуално, да бъда до тебе, да ме направиш звезда. Не ти искам парите, искам просто твоето тяло. Да ме задоволяваш, просто като те гледаме, Дърпай сега момента. ме възбуждаш и направо не ти завиждам какво те чакала с мене. И смир хваната. Пуша трябва, палва. Дядя, аз пуша трябва. Дръж. Каза Евгений Минчев да е. В момента не съм другиран. Всичко, което казвам, е изказвам от сърцето ми към тебе, Азис. Просто не мога да повярвам, че ти не ми обръщаш грам внимание. Но аз ще направя всичко възможно да ти порежа газа с моя пенис. Къде е пениса? Пенисът в момента спи, така че няма да го показвам, за да не се разочарова. След като го докоснеш с устни, той ще придобие 23 см. Балтия. Ще му се зарадваш доста... Дърпал ти сгоре цигарата. Дръж не пускай. Дай, не пускай. Дигни бълтията дигни. Това е съвсем обикновена цигара, без надпис Виктори. Няма никакъв надпис, просто е цигара, ето виждате цигара. Азис, телефона ми е 0885 963 754 и на Глобо 0894 26 8998, Вивател 0877 918 777. На МТЛ кажа. Очаквам да се свържеш на най-скоро време с мен, за да си задоволим сексуалните нужди. Адресца! Я, това беше дърбането. Дръж. Давай си го, дай. О, готов си. По-скоро аз да задоволя твоите сексуални нужди. Защото аз съм активен, а не пасивен. Благодаря ви много за интервюто. Покажи и кажи, имам бебенци, покажи бебенци, кажи, кажи го отрежа Азис, кажи ти го прата. Дигни балтията да те вие с балтията. Ай, като месар си, право. Азис! Виж какво те чака, но не балтия, а моя пенис. Покажи пенис. Ай, покажи пениса набързо. Не, без пенис. Пениса ще му го подам в Азис в устата. Покажи че няма покажа на това. Ама да го ви, от него 20 сантима е бил нещо. Покажи го това бебе. Дали два пъти дим. Покажи ми как си пуша, ай. И дай малко, дай. Не се ползва. Ради, шо? Пини малко без телефона. Азис, желаете. Искам да бъда до тебе завинаги. Обичам те. До гроб. Заклевам се. Покажи катерицата. Обичам те. Ще изям потето. И газето. Ще ям гумната. Обичам те. Ще те отепам от любов. Ще те отепам от любов. Покажи ми инструмента, бе. Покажи му. Ще те отепам, Азис. Не. Покажи го, Ради. Ай, покажи го, Ради. Стигате му колко. Ай, изкори от това, бе. Ай, не, що стръмна? Не мога, бе.